Къде парите работят най-добре? В пазара на жилищните имоти в София. В затворените комплекси по Южната дъга. Доказани, стабилни и с ясен възходящ тренд. Представяме ви следващото голямо име – Камбаните Residential Park. Най-търсеният нов комплекс в района. 110 декара природа, модерна среда и истински рай за децата. Безопасни алеи, обширни зелени площи, речен парк, лъжен парк, зона за барбекю, както и спортна инфраструктура. А в сърцето на комплекса – търговски център с всичко необходимо за ежедневието. Първа фаза е почти изчерпана. На по-малко от 5 минути от околовръстен път, но все още на по-атрактивни цени. А това означава само едно – цените тук ще се вдигат. Въпрос е на време. Идеална възможност за семейства, които търсят не просто спокойствие, а и стойност. Ако търсиш актив, който расте, а не просто покрив на главата, Камбаните Residential Park е твоето място. Комплексът предлага цялостен начин на живот и перфектна среда за отглеждане на семейство. Свържи се с нас и инвестирай разумно.